Здравейте, казвам се Владислав Карапанов и съм мениджър агентска мрежа в Premium Travel. Аз отговарям за всички агенции, които продават нашите екскурзии в страната, а те са доста. Имаме в 66 населени места партньори, които предлагат нашите екскурзии. Основно, както споменах, ние правим екскурзии, не почивки в чужбина. Нашата фирма е международна. Premium Travel има офиси в различни страни в Централна и Източна Европа. През тази година имаме няколко акцента на продуктите, които предлагаме на клиентите. От първо място бих посочил круиза по река Нил. Предлагаме Китай с Тибет, Китай с Южна Корея комбинация, Китай с Япония, също така обиколен тур на Китай с високоскоростни влакове и панорамен тур на Китай. Разбира се, също така акцент в предлагането на Premium Travel е Италия. Казвам се Николай Ненов, представям община Русе. За мен е чест и удоволствие да говоря за Русе, моят роден град, защото той действително изкушава всеки един от посетителите с възможностите, които предлага за преживяване, за пазаруване, за хранене, за пиене, за развлечение, за разходка по неговите великолепни улици и сгради, защото този град всъщност е дал толкова много, не само на русенци, но и на неговите гости, но и на България. Това е град, който действително може да ви изненада, защото представлява едно уникално място, където хората всъщност са по-добри. По-добри са, защото това е градът на свободния дух. Ina Essentials е един от най-сериозните производители на биологични етерични масла, флорални води и най-общо на биологична козметика. Можете да намерите нашите продукти в нашия онлайн магазин www.inaessentials.com, в нашите магазини в град Пловдив срещу Халите, в град Варна и в София на граф Игнатиев срещу Попа. И също така можете да посетите нашите градини, нашата дестилерия и да се запознаете с целият процес по производство на биологичната козметика в Панагюрище, като повече подробности също може да намерите на нашия сайт www.inaessentials.com. Заповядайте! Здравейте, аз съм Теодора Стоянова от община Димово. Тази година представяме отново пещера Венеца, която се намира на територията на общината. Каним гостите, които желаят да видят тази уникална природна забележителност. Ще видят най-големия сталактон на Балканския полуостров, който е с обиколка 25 метра. Уникалните образования, които е сътворила природата. Заповядайте и на Международния фолклорен фестивал, който организираме на входа на пещерата всяка година в края на юни месец, последните петък, събота и неделя.